Крис, заповядай, телешка пържола. Защо не е риба? Какво? Какви са тия глупости? Каква е риба? Това е телешка пържола. Вкусна, сочна. Мазна! Айде пак почна с глупостите от TikTok. Как ще е мазна? Това е телешка пържола. От крава. Не си ли чувал? Това е локрава еспаньола, която... Не. Стига! Какви са тези глупости, Крис? Лято това ли правиш с TikTok? Вместо да се хванеш да научиш някакъв език, нещо да се образоваш. Аз знам език, аз се научих. Така ли? И какъв език си научил, искам да чуя? Виж, днес приходи сказка. Чакай. Руски песнички пък сега. Това не означава, че си научил език пък и руски. И вместо да ми научиш английски или испански, тръгнал да ми учи... Крис, какво заби пък сега? Казвам ти да научиш английски, испански... Какво ти става, бе, дете? Ти чуваш ме изобщо? Май искаш лаптопа ти пак да излети. Я вземам ти обяда, гледай си TikTok и глупости там, айде.